Здравейте, аз съм Латрос БГ и днес снимаме в The Night сервера. Сложил съм, тук може да се променят скиновете и съм сложил скина на Awaked, защото много ми харесва. Хубав. И правим много хубави клипчета. Това ни е развитието, сега ще покажа. Не, къде ми бяха, къде ми остане Dragon Ball айтемите? Си намеря само айтемите. Ага, опа. Бум. Бум, бум. Тук и един меч имаше. Да, е тук. Може да не е това, не знам. Честплейт трябва да си взема. Да си остава лопатата. Тики. Чакайте да вземем храна. Нека да започваме сега. Имаме ли който си мисля? Да. Значи. Упс. Ау. Да, знаех си. Нямаше да отцел с перлата. Ох, да, тук. Значи, това са кравите. Много крави имаме. Тук си набавяме храната. Това е конюшната, които построиха SilverBG, помощ от Dragon Ball и Кацамун. Аз не съм построил това. Значи, ето тук са честовете. Ето това е честрума. Тук влизате и не виждате това. Виждате това, слезете надолу. Аз съм го строил. Ето тук брат ми, без да иска Кацамун, сложи една от от тези бариери и сега не мога да я щупим и няма как. Ето, това са работите, които сме направили. Полшанки. Fire Resistance. Fire Resistance 1. Fire Strength Key. Тук давам сетове. Хаосове. Тук работите, с които... Това още не трябва да го имам. Да, но някой го е сложил. Хората няма да се научат. Искат честрум, после не могат да го направят както трябва. Ре, хора, няма ви къде сложим тия панталони. Ще ги оставим тук. Добре, това е да разтоварим Боб. Не. Викам, че трети чест. Не, това си е за мен. Не, за мен. Да, ето това е за мен. Това ни е развитието. Не сме се развивали много. Всеки ден следят за хакове. Ако следете чата, защото ако ви изпише еди кой си сподели екран на Skype за 3 минути, веднага трябва да го споделите и да го добавите, защото това е оунера на сървъра и трябва винаги да споделяте и защото ще ви баннат. Мисля, ето тук да направим с... Имаме ли дърт много? Ето това са кравите, които използваме. Пред 2 стака и 38. Друг дърт. Така. Айсе. Няма повече. Няма да слизам надолу, защото долу знае, че няма. Така. Охо, това ще стигне. Така, нека да почваме да махаме камика. Всичко трябва да махнем. По някой друг епизод може да го направим от Stone Brick, както е и това честрума. Тук се вижда. Това не е нищо. Чакайте да го оправим, ако така ще правим. Сега. Така. Готово. Трябва да е красиво. Ето баннаха Free Gameplay BG.
Виждате, за 4 дена го баннаха. Тук не банват, нито... тук не кикват. Тук веднага банват. За много 5-6 дена. И за повече даже. Ох. Май се крава. Искам да направя томбола някаква. Когато събера към 50 абоната. Да кажем 40 или 30. Искам, не бях аз. SilverBG беше. Чакайте сега, ще направим нещо за край на клипа. Не исках да е много дълъг, просто исках да покажа оцеляването ни в сървъра. Нещо лагна. Сега да вземем една табелка. Айде да вземем малко дървце. Така, крафтинг. Съжалявам за бутоните, които се чуват. Опа. Така, може да направим 2. Значи 6 табелки, добре. Чакайте да направим сега. Така, така, така. Къде е по-дълъг? Това SilverBG го правил. Аз. Така. Изглежда чудесно. Чакай си. Опа. Така. Тук. Така. Така. И хора, мисля това да е за клипа. Дано съм ви харесал. Ето, имаме много комши. Тоскон шпанията, не мой. Тук можете полушанки за подреждане. И хора, мисля това да е за края на епизода. Сега ще направим едно последно скачане. Ще видим. Да вземем само вода, защото ми трябва вода. Скоча от много висок блок. И ще се опитам да се хвана с вода. Не, няма ми вода. Ще намерим после. Сега. Да видим в кой често ставих дърт. Не тук. Ето тук. Точно така. Се изкачваме. Някакъв пита от колко е евента. 20. Що не мога да пиша? Не мога да пиша нещо. Що така? SilverBG беше. Има лек лак в сървъра, но това не пречи. Уау! What the fuck? Какъв е този? Добре, в следващия епизод ще го видим. Джеронимо!